Здравейте! Продължаваме с уроците за командния ред под Linux. В този урок ще разгънаме две команди и тъй като няма да се впускаме в подробности за това те какво могат, какви допълнителни опции има, ще покажа една-две. Вие, разбира се, ако ви харесат или ви интересува по-голямата възможност, може да разгледате информация в интернет или меню страницата на всяка една от тях. Обаче ще използваме днес и една допълнителна опционалност на командния ред, т.е. на обвивката. И това е възможността да използваме повече от една команди в един скрипт или изписване на един ред. Тоест да комбинираме команди, как това става, и ще разгледаме някакви специфични неща за това кога и как могат да се комбинират команди, тоест специалните знаци, които участват в това комбиниране на команди. Нека да отворим един команден ред. Така. Преди да започнем, ще поговорим малко за това за какво ни трябват следващите команди, които ще покажа, т.е. най-общо, разбира се, те могат да се използват и за други неща. По принцип, когато използваме командния ред, в нашия случай използваме терминал, който е графичен и в него скролът работи. Т.е. ако имаме прочитане на информация, който ще е по-голям от един ред, т.е. от една страница, ние спокойно може да скролираме. Какво значи това? Нека да изпълним една проста команда, която ще листни нашата домашна директория. Тъй като информацията, директории и файлове са много повече от една страница, ние може да скролираме нагоре и надолу. Ето така, с мишката. Тъй като в графиката скролът работи. Обаче, ако случайно се намирате на терминал, на който скролът не работи, примерно сте на някакъв сървър, който няма никаква графика, това ще ви създаде проблеми, тъй като тук нагоре няма какво да правим. Т.е. няма как да се качим нагоре, ще видим само долната част на изпълнената команда. В нашия случай е LS. Затова ще разгледаме две команди, едната така наистина малко по-отгоре, отколкото другата, която ще се справят с този проблем. Едната команда се казва more, нека да разгледаме нейната меню страница. Ето какво представлява, как се използва. Както казах, няма да се спираме в подробности на нито една от двете команди. Просто ще ви покажа какво представляват така за най-базово използване. Но обърнете внимание, те и тази и следващата, която ще видите, съдържат доста опции. И ако желаете да запознаете доста по-така навътре, да влезете в тяхните възможности и изпълнения, е добре да прочетете меню страницата. Добре. Сега ще покажа какво ни върши работа more. В случая с комбиниране с командата ls. Сега в момента ще ви покажа как се комбинират команди. Той е един от случаите, но няма да говорим. В края на урока ще говорим специално за това. Просто запомнете, че като изпълним едната команда, слагаме една изправена черта в този случай и изписваме следващата команда. More. Така. И ето, обърнете внимание. В момента можем да се разхождаме с една страница надолу, като натискаме шпацията. Ето така, докато свърши. Така. Това беше. Общо взето, най-основното използване на more. Както видяхте, има доста повече опции, доста неща може да правите с нея, освен това. Но най-общо взето, на мен за това ми се върши работа тази команда, т.е. най-често за това използвам. Обаче, следващата команда, когато открих, тъй като в началото знаех само за more, спрях да използвам общо взето more в този случай. Тя се нарича LESS. Ето, разгледам нейната меню страница, тя е доста голяма. LESS. Даже мисля, че сега ще видим колко реда. О, има хиляди редове, 1336 реда. Има доста възможности. Както казах, в предишната няма да използваме всичките опции. Добре е да разгледате, да видите какво представлява всяка една от тях, ако ви искате да бъдете така запознат с нейните възможности. Аз ще покажа само една нейна възможност и отново ще я комбинирам с командата ls. И ще ви покажа каква е разликата и плюса и спрямо more, доколкото аз знам поне. Така, нека отново направим листване, изправена черта и изпишем less. Така, за разлика от more, тук е по-удобно, освен с страниците по една страница надолу, може да се разхождате съвсем спокойно с стрелките нагоре-надолу. А допълнителната опция, която аз лично използвам, е възможността, ако я комбинирате с определена команда, както в случая LESS, да филтрирате по един определен начин информацията. Това как става? Тук отдолу, ако обърнете внимание, има две точки. И ако натиснете дясно наклонена черта и изпишете определен стринг, примерно MAT, в нашия случай, примерно MAT,
абсолютно навсякъде, където се изписва мат, ще бъде оцветено по определен начин. Сега, както виждате, тук са няколко подредни. Това се отнася дори за една отделна буква. Отново ще сложим изправена. И нека използваме, примерно, буквата Z. Всичките Z ще бъдат оцветени. Ако случайно имате Z. Ето. И това ни помага доста в филтрирането на информацията в командите, ако използваме. Но освен за команди, т.е. в момента какво ни листна, може да използваме, например, в предишния урок, какво разгледахме, cat и може да използваме, когато четем файлове. Нека да прочетем един файл. Тук има някакъв Java файл. Така. И отново лес. Сега тук, тъй като няма много за разглеждане, т.е. малко повече от една страница, няма какво толкова да се разхождаме, но опцията, която ви показах преди малко, работи и тук. Примерно, ако пишем try, всичките try ще бъдат отцветени. Ето, обърнете внимание. Това е общо взето. Така. Това е просто информативно да видите какво представляват двете команди и ако желаете да ги разгледате по-подробно. Така, обаче основното нещо, което ще покажа в този урок, поне като идея, е какво представлява възможността за комбиниране на команди. Вече видяхте една от възможностите. Той е да използвате изправена черта. Какво представлява изправена черта? Това не е най-обикновен разделител, както може би някой вече си е помислил. Напротив, по принцип, баш, ако не съм споменал, може да се нарече мощен скриптов език. Тоест, освен да изпълнявате определени команди, той притежава променливи, може да задавате ифове, може да изпълнявате математически операции директно вътре в неговата обвивка. До сега не сме разгледали тази негова възможност, просто разглеждаме отделни команди, които съдържа той, но тези команди, между прочим, могат да бъдат и в други обвивки. Ако се занимавате с програмиране, може би знаете какво би могло да значи това в някои езици. Най-вероятно във всички. Това е по битовото или. В езикът, т.е. в скриптовите възможности на Bash има възможност да използвате чистото или, по битово и, чисто и. Може да използвате знаците с по-голямо, по-малко, като в момента видяхте, може би в един от уроците как пренасочваме информацията в определен файл да бъде записана. Така, обаче, добре е да знаете, че не е навсякъде, макар че доста начинаещи мислят, че винаги могат да комбинират команди по този начин, не винаги това става правилно. Защо? Защото ако си мислиш, че това е най-обикновен разделител, просто си в грешка. Както казах, това е по битово или. Ако се опитаме да направим команда малко по-различна от тази, която в момента показахме, не да използваме лес, а например след показването на... Нека да реша какво ще даде грешка. След показването на този файл, прочитаното му в терминала, да се изписва нещо. Примерно. Ехо. Нека. Готово. Нека се изпише. Просто готово. Че е свършило. Натискаме. Какво се случи? Ми не видяхме нищо, като какво има вътре в Java файла, а само се изписа готово. Окей, ако използваме или какво ли ще се случи? Само съвсем обратното. Виждаме само файла. Втората част изобщо не се изпълнява. Тогава, какво може да ни помогне? Ами много просто. Вместо или ще сложим и. Ето. Прочетахме файла. И отдолу беше изписано готово. Така че, когато започвате да изучавате възможността за комбиниране на команди, трябва да знаете, когато изписвате един скрипт, дали той ще се изпълни, ако му зададете и или, а възможно и двете, в зависимост от това колко ще бъдат големи, много командите. Примерно, може да направим нещо е такова. Какво да бъде тук? Отново бъде лес. Така. И
излезем. От лес отново бе изписано готово. Това е най-общото нещо, което така ще ви покажа като възможности. Наистина трябва да внимавате, когато комбинирате команди, коя опция да използвате. И или по битово, и по битово или. Добре е да си поиграете с няколко примера. Може да разгледате възможностите, които са показани в някоя интернет страница, ако използвате търсачка, тъй като има доста примери. Ами това е в най-общи линии. Надявам се, урока да беше полезен.